Продължаваме с политиката от деня. Преди деветия опит за гласуване на председател на парламента, левицата предложи срещи с парламентарно представените партии, но без Движението за права и свободи Ново начало. Каква е целта на срещите и съгласни ли са политическите партии на подобна дискусия? Мариана Турманова с информация в аванс. Мариана, слушаме те. Добър ден! С официално писмо вчера от БСП заявиха готовност да организират среща с всички формации, освен ДПС Ново начало, като целта е да разплетат казуса около избора на председател на парламента. Тяхното предложение отново обединение около конституционалиста Наталия Киселова. За сега обаче няма информация от нито една от формациите дали подобни разговори ще има днес преди деветия опит за избор на председател на парламента. Рано тази сутрин обаче дойде позиция от лидерът на ДПС Ново начало Делян Пеевски, която може да се окаже ключова за това гласуване утре. Отказват се от всички постове в парламента. Няма да издигат председател, заместник-председател, не желаят и председатели на комисии. Цитирам: нищо, което да ни нареди в тази обидна за избирателите игра на тронове. Пеевски призовава утре конституционната процедура да бъде освободена, за да може, цитирам, по-бързо да отидем на нови избори. От ППДБ, които влязоха в този парламент с декларация, която предлагаше санитарен кордон около ДПС Ново начало, видяха в тази позиция крачка назад от страна на Делян Пеевски. Във Фейсбук Кирил Петков написа: днес Пеевски заяви, че няма да номинира свой заместник-председател на Народното събрание, нито шефове на комисии. Следващата цел е Сарафов да не стане главен прокурор. Очакваме коментари и от останалите формации в парламента днес, дали утре пък казусът с избор на председател може да бъде разплетен. Информация на Мариана Турманова. Благодаря ти.